Хороскоп Водолей 2025. Усъвършенстване на уменията и способностите. 2025 година обещава да бъде ключова и трансформираща за представителите на зодия Водолей и тези с асцендент Водолей. Тази година ще ви бъдат предложени нови предизвикателства, които ще изискват вашата активност и ангажираност, както и възможности за стабилност и развитие в различни аспекти на живота. Сатурн ще направи значим транзит в Овен през май, за следващите около 2 години и половина, активирайки третия дом на Водолея, което ще насочи вниманието ви към комуникацията, кратките пътувания, връзките с близките хора, като братя, сестри и близки приятели. Това е време за укрепването на тези връзки и за изграждане на силни, стабилни взаимоотношения в ежедневния ви живот. През юни Юпитър ще навлезе в Рак, активирайки шестия дом, който е свързан с работната ви среда, здравето и ежедневните ви навици. Тази енергия ще ви мотивира да обръщате по-голямо внимание на физическото и психичното си благополучие, както и да организирате работата и живота си по начин, който ви носи стабилност и спокойствие. Комбинацията от тези два значими транзита ще помогне на водолеите да поставят здрави основи в своя живот, както в личен, така и в професионален план. Кариера и финанси. Кариерата ви ще бъде приоритет през 2025 година, като годината ще ви предостави разнообразни възможности за професионален растеж и финансова стабилност. В началото на годината, до май месец, ще имате шанс да се съсредоточите върху усъвършенстването на професионалните си умения и да изградите по-силна репутация сред колеги и работодатели. Транзитът на Сатурн в Овен в третия дом през май ще активира необходимостта от развитие на комуникационните умения и придобиване на нови знания, които ще допринесат за професионалния ви напредък. Това е отличен момент за обучение, кратки курсове, участие в семинари, които могат да обогатят вашите умения. Ако работите в сфери, свързани с медии, комуникации, преподаване или писане, този период ще бъде особено продуктивен за вас. Ще имате шанс да подобрите изразяването си и да изградите по-добри връзки с колеги и клиенти. Вашите усилия в тази посока ще бъдат възнаградени и ще можете да постигнете положителни резултати в финансово отношение. Юпитър ще влезе в Рак през юни, активирайки шестия дом на ежедневната работа и задълженията. Това ще създаде стабилна основа за финансов успех и ще ви предостави възможност да подобрите работната си среда и условия. Ще имате шанс да укрепите финансите си и дори да обмислите допълнителни източници на доходи. Юпитър в шестия дом ще ви помогне да организирате бюджета си по по-ефективен начин, както и да направите мъдри инвестиции, които могат да доведат до дългосрочни печалби. Любов и взаимоотношения. Любовният живот на водолеите през 2025 година ще бъде динамичен и разнообразен. Тези, които са във връзка, ще имат възможността да укрепят отношенията си и да изградят по-силна емоционална връзка с партньора си. В първата половина на годината ще се чувствате по-ангажирани и отдадени на партньора. Това ще ви помогне да изградите доверие и сигурност във връзките. Ще бъде важно да бъдете открити и честни в комуникацията, тъй като Сатурн в третия дом ще изисква искреност и разбиране. След месец май, когато Сатурн навлезе в Овен, ще почувствате още по-голяма нужда от задълбочаване на комуникацията и изясняване на очакванията и целите в любовния ви живот. За някои от вас този период може да бъде време на преосмислене и анализ на връзката, особено ако тя не отговаря на вашите нужди и желания. Възможно са моменти на напрежение, които ще изискват търпение и гъвкавост, но тези предизвикателства ще ви помогнат да укрепите връзката и да изградите основи за взаимна респект и обич. Необвързаните водолеи също ще имат възможност да срещат нови хора и да изградят потенциални връзки. Юпитър в шестия дом ще увеличи социалната ви активност и ще ви направи по-отворени за нови запознанства. Възможно е да срещнете някого в работната среда или в ситуации, свързани с ежедневните ви задължения и ангажименти. Здраве. Здравето ще бъде важен аспект на 2025 година за водолеите. След юни ще се чувствате в най-добрата си физическа форма. Преминаването на Юпитър в шестия дом ще донесе положителна енергия в сферата на физическото и психичното благополучие, като ще ви мотивира да обърнете внимание на ежедневните си навици и да въведете здравословни промени в начина на живот.
ще бъде особено важно да се грижите за здравето си и да създадете режим, който включва достатъчно физическа активност и правилно хранене. Юпитер в шестия дом ще ви стимулира да обръщате внимание на здравето си и да правите редовни профилактични прегледи. Ако сте се чувствали претоварени през предишните години, това е моментът да се ангажирате със здравето си и да си осигурите нужната почивка и грижа. Психично здраве и благополучие. Психичното здраве ще бъде особено важно за водолеите през 2025 година, тъй като Сатурн в третия дом ще постави акцент върху вътрешния ви свят и емоционалните ви потребности. Този транзит ще ви насочи към преосмислене на отношенията ви с близките и ще ви мотивира да подобрите комуникативните си умения. Може да се наложи да се справите с някои вътрешни конфликти или напрежения, свързани с взаимоотношенията в семейството или приятелския ви кръг. Юпитер в шестия дом ще ви предостави енергия и увереност за подобряване на психичното ви благополучие и за изграждане на стабилна емоционална основа. Образование. 2025 година ще бъде изключително подходяща за водолеите, които искат да се развиват академично или да придобият нови знания и умения. Сатурн в третия дом ще изисква от вас дисциплина и ангажираност в учебния процес и ще ви мотивира да се съсредоточите върху самоусъвършенстването. Това е отличен период за придобиване на нови знания и за разширяване на уменията ви, които ще бъдат полезни за бъдещия ви професионален път. Ако сте студент или планирате да се включите в нови курсове, този период ще ви помогне да усвоите важни умения и знания, които ще допринесат за вашия успех. Тази година ще бъде благоприятна и за тези от вас, които искат да пишат, да участват в академични проекти или да работят върху творчески проекти, свързани с комуникацията. Заключение. 2025 година ще бъде година на трансформация, личностно развитие и стабилност за водолеите. Сатурн в третия дом ще ви мотивира да работите върху комуникационните си умения, връзките с близките хора и академичното ви развитие, докато Юпитер в шестия дом ще акцентира върху здравето и физическото ви благополучие. Кариерата и любовният ви живот ще бъдат области, които ще изискват внимание и ангажираност, но усилията, които ще положите, ще ви помогнат да изградите основи за дългосрочно щастие и успех. Енергията на Сатурн ще ви подкрепя в изграждането на стабилни и продуктивни навици, които ще подобрят ежедневието ви и ще укрепят вашите лични и професионални отношения. С подкрепата на Юпитер в шестия дом ще се насърчите да се грижите по-добре за здравето си и да постигнете хармония в живота си. 2025 година е време за водолеите да развият устойчиви практики, които ще им позволят да реализират своите цели и мечти, да укрепят връзките с околните и да постигнат баланс в работата, любовта и личното си благополучие.